Цветан ще мине по същия начин. Браво на тебе! Браво на тебе! И на 2 сантиметра мина от мене! Емо го тук номера. Хайде, ела да ми набие Ела, ела тук, ела бе! да ми набие канали. Ела тук! А така! Значи карате така по улица. Къде караме така? Ти видя ли колко минах? Аз знам на колко съм минал. Имаш дете имаш вътре! Ако има имената на това дете. Ето съм го наща. Той сигурно е прокурор. Ей, прокурор! Нещастник! Мина на сантиметри от мене това нещастник. Еми, идиот! Пълен!